тази височина, Принц, I don't know, може да види героичния път, който се извива пред него. Добре ли сте? Добре съм. Картерички. Картерички е, сър? Да, Бърт, това казах. Картерички. Така е, сър. Както и да е. Малкото ви пада. Пада, не, Бърт. Има предвид героичният ви скок. Ние дължаме червеното картериче кралство. Аха, картеричето кралство. А, хухкави сладурчета. Нали така? А ти какво търсиш, малко приятелче? Ами, жълода, първенец, разбира се. О, загубил си си жълода. О, не, моя жълът, сър. Търси жълода, първенец, който го открие, ще получи и страха. Така да, честа да спечели кралската надпревара на принцеса с пълна радост. А, обичам надпревари, особено кралски. Ще участвам. Какво става тук? Е, така де, така де. Това вероятно е жълуда. Моя! Аз обидя. Това е... Това е... Асият шампион. Ура! Жълуда първенец беше открит! Ура! Да! Много жалко. Само не е това! Нужно ми е. Браво, сър! Но жълуда ми изобщо не беше скрит. Направете път на принцеса! Наричат ме принц Айвандоу, герой, твой и я отнес откривател на... Яки. Но ако очите не ме лъжат, ти въобще не си катерица. О, определено не съм, не. Аз съм горд млад Елен. Никой не е перфектен. Но днес съдбата ти се усмихна, Айвандоу, защото спечели честа да си ми съпруг. Да се вземе за катерица. Ето тук. Не е на добър две. Принцът искаше да каже, че макар да е по-ласкан, за жалост той на героична мисля. Жалът си сказа, трябва да се почини. Трябва ли? Така де, това е жълът. Не може да говори и... Ще се ожени мудре! Добре. Разбира се, ако си избран за героична мисия, не бих искала да те спирам. Е, значи се разбрахме. Да тръгваме, Абърт. И все пак ще бъда разочарована, ако си тръгнеш. Е, ще ти мине. Сега, като се замисля, не обичам да се разочаровам. И все пак може да откъсна малките ти рухца и после да те хвърля в ядъла на малката, където ще прекараш живота си в тъмнина, застрашена от кръски гърнато. Не, на добре. Yeah.
да. Ау. Добре. Наслади се на свободата си, момче. Дръж! Помирисваш ли, Бърт? Знаеш ли какво е? Свобода. Не, Бърти, свобода. Сладка, сладка, моя свобода. Защото няма яма и няма принцеса в този свет, които да държат Айвандол като затвор. Не, истина, сър. Аз съм свободен, Елен. Чуйте, препани. Стойте!